Brawl Stars, обаче ако не направя 10 поредни победи, видеото свършва. Преди да започнем с видеото, се абонирайте за чисто новия ми канал Викус. Само ще започна с малко инфо за мен. Здравейте, казвам се Викус и съм на 13 години от Гърция. Сега, хайде да започваме с видеото. Трябва да направя 10 поредни победи на шоудаун. Ако загубя, видеото свършва. Мисля да играя с... Като за начало ще играя с Едгар. Като за първа игра. Нали, трябва да направя 10 поредни победи, хора. Но, хайде да започваме. Първа игра. О, не, аз тук съм. Аз тук съм Game Over, хора. Аз тук съм Game Over. Така. Ще се правим като за начало е това. Там има една Пайпър, която мисля така да изкоча, но тя май ще ме убие, за това се махам. Хора, това видео според мен ще е много интересно. Но да видим. За това да го убия. Няма да навреди. Добре, ще го убием, убихме го. Хора, убихме го. Първият човек, който убих за тази игра. Мале, първият човек. Добре. Сега вървим. Добре. Хора, гледайте го. Добре. Пайпър няма да я докосвам. Тук знам, че има един. Затова теб сега ти не успя, обаче имаш още два или един дальше. Добре, имаме хиперчърч, което е добре. Победите се броят първи ранг и втори ранг, така че сега. Дали ще го убия? Хора, няма! Хора, ще го убием! Убихме го, добре. Имаме шанс за първа победа. Хора, имаме шанс. Имаме огромен шанс. Добре. Имаме огромен шанс за първа победа! Добре, хора, направихме първа победа. Хора, направихме първата ни победа. Продължаваме. Това беше добър шанс. Пишете долу в коментарите дали да си покажа лицето. И ако събере, и е това видео, ако събере повече от 500 лайка, показвам си лицето в следващото видео. Само уточнявам, че ще качвам сряда и четвъртък от 12:00 на обяд. Сряда и четвъртък. Това каналче предимно ще е за гейминг видеа. Добре, това може да не убие. Това по-добре се махнем. Там има един, който може и да ме убие, за това ще се махна най-добре. Това ще ми скача, сигурен съм. Ако добре, по-добре ще бъде за мен да се махам от тук. Не е моето място. Та няма да я убивам. Тук знам, че има един Едгар, който се спотайва. Знам, че си тук. Няма да влизам! Хора. В принцип се бори за win streak, така че продължаваме да играем, но ранг 4. Добре, все пак добре. Имам шансове от ранг 4. Надолу аз мислех, че win streak е от 2. Но добре, от ранг 4 надолу. Хора, ще тая са. Искаш да умреш? Трябваше да скочим на време. Видеото приключва.